Който първи си заде форнетите, печели. С лека ловка. Трябва да се дърпаме, защото сме вързани. Я чакай само да видя нещо. Не, чакай нещо. Ти ме дръпна с стола. Чакай, тук, бе. Чакай, взема. Добре, чакай. Дай си взема това. Оп. Чакай. Оп. Как го вземе? Окей, виж, че... Чакай се. Така чакаш. Не, така че тъпа! Канадска знава ръка. Оп. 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 Ето, вземам се го. Оп. Оп. Така ще ги вземам. Гледам тук е Варварин. Не мога го стисна с навата. Нашия таком. Я чай, че много ми стисна. Добре. Това е голям измамник. Ама ще игра с будене. Тогава. Замина. Заедно. За малко. Последвайте ни.